Така, имайте предвид, че аз от 4 години пия кафе всеки ден. Единственият път, в който съм спирала, е преди 2 години за една седмица. Голяма главата, беше ми лошо. И тъй като днеска нямам, не съм в цикъл или няма за какво да се оплаквам, измислих за какво да се оплаквам и това ще, че няма да пия кафе цял ден. Защото знам, че има хора, че кажат сега, а какво толкова, аз никога не пия кафе, имам си енергия, добре, радвам се за вас. Легнах си в 9 часа, станах в 8 и до 10 часа аз избирах какво да облека. Така че не съм мислила за кафе и ще се наливам с всякакви други течности. Това са от напитките на Proof. Отказах се да довършам лима в колата, защото почна да ме боли глава. Вчера си направих един лилав грим, който беше вдъхновен от Pinterest и днес ще се опитам отново да го пресъдам. Значи сега философията, взимам лилавото. Го слагам върху почната линия. Само аз отидам на кафе в деня, в който не мога да пия кафе. Вече е колко? 3 часа? 2 часа. Някъде там. В принцип, като не се наспя, нали, това е най-лошото време на обяд. И по-лошко се оправя. Обаче, сега като не съм пила кафе, мисля, че нещата просто ще отиват само надолу. Окей съм, гледам, на моменти си затварям очите. Без кофеина, енергиен напитка 2 и отиваме на фитнес. Ще е много забавно. Ами вече съм в фитнеса и аз не оповярвам, че се чувствам добре. Той е малко така, тук ме боли главата, тук съм добре, тук ме боли главата и така целият ден. Докато приз кафето, пия кафе, имам супер много енергия и после нямам никаква енергия, продължавам тази ден. Най-големият проблем с кофеина ми е, че ми пречи на съня. Мисъл, пия първото кафе и бяга пия и второ, което после пречи да спя. На следващия ден изпитвам нуждата отново да пия още на кафе. Тогава се пречи да взимам порочен цикъл. Мисъл, да, да седя до късно и да си обработвам видеото и после да стана рано, че като прекрасна идея. Ама ако на следващия ден нямам енергията да снимам друго видео, тогава малко ми се губи ничката и защо изобщо го правя това нещо и си го причинявам. То всъщност толкова много хора са присъединени към кофеина. То просто е нещо, което сформира ежедневието на хората. В смисъл, както по-рано, хайде на кафе, хората пият кафе заедно. Това е просто толкова забранено от нас, а реално си е като наркотик. Буквално. И са хората, където наркотиците. Но кофеинта от тях се присъединени към кофеина. Също тренировките са ми извинения да пия още едно кафе. Ям тренирам още едно кафе. Добре дошли в какво ям през деня, когато съм с Георги. Започваме този ден в 6 часа. Защото не само, че почвам да говоря като Георги, но и да се храня като не. 8 от 10. Продължаваме с протеиново барче. Това ми че са най-яките протеинови барчета, които съм пробвала. И топчинцата отгоре са много найс. Отвътре е мекичко. Има и шоколад отгоре. И вътре е сластично масло. Не знам какво почваме, че искаш от живота. Днеска сме хелти. Неделя е. Не почваме от понеделник, защото ние сме на тези неща. Много забравихме хартия за печене. Кеме свински шницели. Ще го правим с полио, защото искаме да умрем млади. Да. Черен пипер, соя сос и пикантина. Аз предполагам да се похвалям на твоите последователи към химикалната кафе. Аз ще да покажа колко сладко. Това е химикалката, която Кристина ми подари. Да, единството, което пишеш реално е в този тефтер, да. Задачите за деня. Да. Аз си, че трябва поне като имаш една химикалка да е... Да, истински алфа. Представете ли си го 100 кг мъж, как пишеш? Аз верно пишеш с нея, между другото. Тя верно е помничка еднорог, не е просто еднорог. Моята е просто еднорог. Да. Но е лилава. Браво, Юниш! Лилава е! Ами, вместо да седи на тигана в продължение на 30 минути, взехме рационалното решение, просто да използваме формата. Абе, не кой знае колко трудно да си хелти, между другото. 3 бумина. Слагаме капака и натискаме топлото. Е така. Так и вече става магия. Аутфит на Above the Rest номер 1. Аутфит на Above the Rest номер 2. Това е аутфит. Спортно облекло за... Мръдките са ни готови обаче. Спортно облекло за всеки пол, даже няма значение какъв пол, защото това са мъжки дрехи.
Най-хелчия чоколадите, които сте виждали някога. Вчера енергията, за която говорех, изтрата точно 2 часа, след което ми се спеше, за да довърша блога. И си мислех, че сега като вчера не съм пила кафе, ще имам уникален сън, на следващия ден ще съм вече готова да се откажа за винаги от кафето. Но не, тук сме да си купим монстър. Да, вкусно щастие.